И здравейте, приятели, аз съм Дапрони Марсал. Тук с мен е Master of the Chase и днес ще играем Counter-Strike, Gun Games, скин с оръжия. С скинове. Така. И стартираме. Кайчо, дам. Къде бе? Ой! На мен бъгна, какво искаш? Какво искаш? Какво? What? Не, как? Човек, патрона мина през тебе. Те. Да мина. Бах тяхта. Видяхте. Не съм видял, бе. Браво. О, вече почнахме истинското. И дами и господа, почнахме истинското вече. Пистолета е много як. Хедшот да по-геймър. На колко кръв се? Останах на 75. И още един хедшот. Да, бе, аз тук не съм свикнал, бе. Един влезе от моя, да влезам ли? Не. Шах с пешка. Пешка? Да, оня горе. Не е честно. Кой искаш? Шах с пешката. И шах ги само си пусна заглушителя. Заглушител ли се? Не, презреждаме. Мори. И аз идвам. Мори. Да, он е отстрани. Шах с пешка. Шах с пешка. О! Шах с пешка. Пичи ли си, човек? Не, бе. Ето, стои вече съм аз. Мрънди са. Хедшот. Обърни се, бе, мой човек. О, чакай. Да. Ти ли си? Не. Аз идвам. Идва лоша артилерия. Абе, човек, он е много. Оня го убихте ли сам пак? Да, вие сте 4 кила, човек, не е честно. Абе. Идва. Искаш ли да играя твоя? Не. Добре, шах с пешка. Аз съм самостоятелен. Шах с пешка. Да, махи се от тук, човек. Бебе, аре. За колема. Колета. Майка ми. Тихо е. Не говори през 5 години. Браво. Бакало. Да. Отзади. Тък му идва. То сме луди отзади. Тък му идваха, ама шах с пешка. Да го направим човека, че просто да не... Где бе? Къде си, бе? Горе бяхме. Мене ли, бе? Не, другия мали. О, хедшотна. О, бах ти дигала, човек. Не, някакъв ще ме заколи, човек. За малко шах с пешка да ме заколи отново. Ви на кое оръжие си? На третото. Аз съм надигал. Як ли? Някакви пламъци. Где бе? Ела. Аз съм горе. Мами. Ева. Пичи ли виж дитма? Не. Да, уня са мърда като някакъв от. Чути ли се? Да, бе. Хедшот. Винаги хедшот на да прогеймър. Другият довършва. Да, мама, то двама на един нечестно. Аре, бе, кога ще сменим дигала? Още един кил, бе! Убихта! Дигала и пламът. Дами и господа, дигала е жесток. Знам. Аз как да те убия. Маминка ми. Оня са мърда, човек, не е честно. Да. Оня е хак. Чекай. И дами и господа, оня е хак. Да,
Да, от толкова далече хет. Той.